Забрави за умората след хранене. Забрави за резките покачвания на апетита. И забрави като цяло за натрупването на мазнини. Сега ще ви разкажа какво се случва във вашето тяло, когато консумирате големи количества въглехидрати или пък бързи захари. Така изглежда глюкозния пик 30 минути след като изядеш любимия си шоколад. Когато тялото ви произвежда големи количества инсулин, се случват няколко неща. Първо, натрупвате мазнини, защото това е най-анаболният хормон във вашето тяло. Второ, ставате изморени, лениви и ви се доспива. И трето, не след дълго получавате огромен пристъп на апетит и се връщате да хапнете и останалото сладко от шкафа. А аз ще те науча как да изглежда така и да живееш здравословно. Изпивате една капсула глюкорев преди храненето. След 30 минути имате съвсем балансирано покачване на кръвната захар, което също толкова плавно се понижава. Тялото не се нуждае от инсулин, а вие живеете здравословно. Не ви се доспива, не огладнявате рязко и не натрупвате мазнини. Вземи глюкорев, живей здравословно, отърви се от мазнините, забрави за високия апетит и забрави за умората след хранене. Направи нещо хубаво за себе си и твоето здраве в дългосрочен план.